народен представител, мой приоритет ще бъде развитието на община Петрич като предпочитана туристическа дестинация. През последните години наблюдавам изключителен подем по тази област и вече е дадена базата това да се случи. Постоянните нови открития, които се правят тук на Хераклея Синтика всеки ден, привличат все повече туристи. Този обект е от национално значение. Други такива обекти, които привличат изключително много туристи в нашата община, са местно срупите и Самуилова крепост. Вярвам, че имам способностите и с вашата подкрепа може да продължим този път напред. Благодаря ви!